Към един друг сюжет сега. Научен проект изследва какви са социокултурните последици от Чернобилската катастрофа в България. Инициативата събира лични спомени и истории и си поставя за цел да документира личните преживявания и опита на хората, свързани с катастрофата. Антропология на бедствията е научна дисциплина, която анализира как различни общности възприемат, преживяват и се възстановяват от катаклизмите. Екипът на доктор Стамен Кънев от БАН започва работа по идеята преди няколко месеца. Така в Държавния архив във Видин попадат на история на група български лекари, които през лятото на 86-та са изпратени в Украйна като награда за заслуги към народното здравеопазване. Това са лични разкази и спомени за това какво са преживели там, какво са видели в пътуването си, какво са регистрирали като реакция на хората, когато са ги видели. Не можем още да твърдим със сигурност какво точно се е случило, дали се е случило точно заради Чернобил, но има данни, че голяма част от тях започват да се разболяват няколко месеци, няколко години след тази екскурзия. Проектът не си поставя за цел да изгради цялостна картина, а да събере отделни разкази. Във варненската преса от 90-те години са запечатани свидетелства за начина, по който се е събирала медицинската информация по време на аварията. Поделят, че са били карани да съветват родилките да абортират, независимо какви са обстоятелствата. Тези аборти са отивали в графа общи, а не е била създавана графа, която да покаже, че е имало някаква малформация вследствие на някакво облъчване. Част от екипа е експертът по медицина на бедствените ситуации доцент Николина Радева. Нейната роля е да осмисли спомените от гледна точка на общественото здраве и да се направят изводи. Какви са здравните ефекти от излагането на радиация, какви са рисковете и разбира се, готовността, която населението ни има, за да се защити при евентуални аварии, инциденти с радиологични вещества. Събирането на историите ще продължи 3 години.